Подкрепата на Детайлинг България. Напръскайте с почистващия препарат. Разтъркайте с четка. Оберете с чиста микрофибърна кърпа. Изчакайте да изсъхне. Нанесете подхранващия продукт, като пръскате върху суха кърпа и разнесете върху кожата. За да постигнете и вие тези резултати, използвайте продуктите на Meguiar's от Детайлинг България. Здравейте, намираме се в пистата Сапарева баня, средата на януари, адски е студено и този път за щастие не духа вятър. За щастие или за нещастие, защото има адска мъгла, която може да провали плановете ни за драк. Драк между тези два автомобила. Много се вълнуваме, защото отдавна искаме да го направим, да съберем този прекрасен бял GTR поколение R35 след фейслифта 2017 година и това BMW, което е M5 в изпълнение Competition, също последното поколение. Коя е по-бърза, какво представляват колите, адски много интересни детайли за тях. Гледайте видеото, но преди това влезте в канала на Dizzy Riders в YouTube и натиснете бутона Subscribe, след което камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме ново видео. Много еднакви, същевременно много различни. Защо е така? Защото и двете коли са с турбомотори, и двете коли са с двойно задвижване, и двете коли са с автоматични скорости и като динамика са горе-долу еднакви. Ако на вас са ви интересни, както и на нас, също така може да проследите историята на тези коли или по-скоро историята им в бъдеще, като проследите Instagram профилите на техните собственици, които може да видите изписани на екрана, а на собственика на M5, както виждате, си го е много прилежно написал на номера. Надяваме се да не кара така и София или откъдето и да кара. Започваме от GTR-а. Каквото и да кажем за тази кола, все ще е малко. Този автомобил се превърна в абсолютна YouTube икона на тунинг сцената. Всеки говори колко е бърза по права линия, колко е бърза в завоите. Историята й започва от много отдавна, реално от 2001 година видяхме първия прототип на изложението в Токио. 2005 имаше втора концепция, от 2007 вече имахме серийния вариант, който на практика не се промени много и до днес. Или поне не се промени много за незапознатите. Ние обаче сме си написали домашното и сме се подготвили, затова ще ви кажем какви са разликите и какво е новото в този автомобил. Започваме първо от GTR-а, но държим да отбележим, че тъй като има адски много неща, които трябва да кажем задължително за този автомобил, ще го снимаме утре допълнително за изцяло отделно подробно видеоревю. Сега ще кажем, че това е най-новия фейслифт, макар че 2020 излезе Anniversary Edition. На практика най-новата версия с най-мощната версия на 3,8 литровия мотор, който е около 570 конски сили или 565, зависимост от къде четете. Има промени по окачването по неговата твърдост, тази коя е малко по-мека и интериорът е изцяло нов. Много е бърза колата, от 0 до 100 за около 3,3 секунди или по-скоро 2,8, ако използвате лаунч контрола, може да е и 3 секунди, много зависи. Именно за това сме днес тук. Но нека се преместим към M5 Competition в мега якият цвят Snapper Rocks Blue, за да ви кажем повече неща за този мега седан. M5 Competition F90. Реално това е един от най-бързите, най-хай перформанс, както казват, седани на планетата в момента. Интересно е да кажем, че много хора си мислят, че Competition всъщност е отделен модел. Competition реално е пакет
който може да се вземе с M5. Пакет, който струва грубо около 18 000 лева. С него идват по-големи 20-инчови джанти, снишено с 7 мм окачване, което е и малко по-твърдо. И разбира се, промени по двигателя, които го правят малко по-мощен, дори доста по-мощен, ако гледаме данните от тестовете. Отделно имате някои неща в интериора, които идват серийно с пакета. Shadowline, черни елементи отстрани, карбонов покрив и още няколко детайла, така че Competition е пакет. Двигателят на тази кола трябва да го видим, защото не може да говорим наизуст. Като при всяко BMW дръпвате просто два пъти лошчето и не е нужно да търсите отпред други лошчета, просто го подхващате, желателно да е отпред, за да не го усуквате, както аз направих. И виждате пластмасова кора с карбонови елементи, но по-важното е какво има под нея. Имате S63, B44, последния да затвори вратата, не е важно. 4,4 литров Twin Turbo мотор с Twin Scroll турбини с 625 конски сили, но това е по данни на BMW. Серийно е с 600, Competition е с 25 отгоре, имате и 750 Нм, които между другото идват от доста рано, от около 1800 оборота, на което се дължи и начина по който върви този автомобил. Това поколение M5 излезе около 2017 година, но претърпя малки промени в хода на производството. Една от тях бе въвеждането на новото табло, което вече е големия дисплей, знаете и го виждате в момента може би. Също така въведаха и лазерни фарове, които светят на много, на около 600 метра, ако не се лъжа, не си спомням точната дължина. И има и промяна по софтуера на двигателя, който за съжаление на неговия собственик направи автомобила малко по-тих от колите, които са произведени няколко месеца преди този автомобил. Казахме, че Competition идва с 20, в случая обаче обута с 19, по-малкия размер и естествено с зимни гуми, макар и с различен размер отпред и отзад. Този различен размер може да доведе и до разлика в ускорението. И като казахме ускорение, по заводски данни тази кола прави 0-100 за 3,3 секунди. Но, както знаем, има колеги, които са я тествали и посочват дори по-ниски стойности, но за това сме тук, за да разберем. Спирачките супер мощни, 6 бутални апарати отпред, едноботални отзад и перфорирани големи дискове, които много се постарахме да намерим точния им диаметър и не сме сигурни, че успяхме, но са над 380 мм със сигурност. Отделно обаче, ако искате да изхарчите още пари, да направите автомобила по-трак френдли или по-скоро да сте сигурни в спирачките, ако го карате много яко на писта, може да си поръчате карбокерамични спирачки. Те идват с по-леки дискове, между другото спестяват около 24 кг и то на важно място, което е ниско и всъщност е окачено на амортисьорите, така че това е нещо хубаво. Те се познават по жълтите спирачни апарати. Проблемът там обаче е, че макар че се износват доста по-малко, дисковете са по-крехки. Тоест имате много голям шанс, или по-скоро има шанс, ако попадне камъче или ако ги ударите по някакъв начин, да ги разпилеете на парчета и да се наложи да дадете още 20-30 хиляди лева. Отзад може да познаете Competition по очудващо надписа Competition, значката в черен цвят, това хубаво спойлерче, имате дифузьор в гланцово черно и черни накрайници на изпускателната система, които са характерни само за Competition. Багажника, в случай, че някой го интересува, абсолютно стандартен багажник на серия 5 с обем 530 литра, доста повече от на колата отзад. Може да си говорим за суха статистика и данни от каталозите още много време преди да умрем от студ. Затова ще влезем в колите и ще видим реално коя е по-бърза. Взели сме си специални кутийки, за които ще ви обясним, които са много повече от кутийки, за да засечем какви стойности дават тези два автомобила с тези гуми в тези условия. Ще направим старт с двата автомобила без лаунч контрол, след това с лаунч контрол и след това ще направим така наречения rolling start. Т.е. автомобилите ще са в движение в една линия, тогава ще настъпим и
ще видим коя е по-бърза. Как ще запишем постиженията? Чрез ето тези кутийки, магически кутийки, които се казват Racebox. Те са българска разработка и са създадени именно за това, за състезатели и за любители, за да записват най-различни данни. В случая сме ги настроили на 0 до 100 км в час, за да видим колко бързо ускоряват колите, на четвърт миля всъщност, което е драга, какво е времето, и ускорение междинно от 100 до 200 км в час, в случай, че ги превишим тези. Освен това имаме първите 60 фута, защото знаете, при драга и това е много важно. Така че адски много функционалности има и с тях ще видим точно какви са времената. Launch контрола как се пуска при GTR. Много по-лесно, отколкото при M5-цата, и там не е трудно, но тук просто процедурата е по-кратка. Естествено, пускате ръчната спирачка. Трябва да дръпнете лоста на скоростната кутия на Automatic или Manual, без значение, и след това имате 3 бутона с надпис R в горната част. Имате различни режими, просто бутате първият бутон, който отговаря за работата на системата за 4x4 диференциал нагоре, и след това отивате на електронната система за стабилност, която също я бутате нагоре и ви светват в общи линии двете арчета. Може и амортисьорите също да ги втвърдите за всеки случай. Слагате левия крак на спирачката и десния крак, заравяте педала в пода. Оборотомера отива до 4000 оборота, пускате спирачката и се изстрелвате напред. Видяхте при GTR колко бързо става да пуснете лаунч контрола. Просто двата бутона давате нагоре на R и всичко е окей. Тук е малко по-сложно. Какво се изисква? Тъй като колата е с X-Drive, който има няколко, с X-Drive по-скоро, няколко режима. Имате режим нормален 4x4, 4x4 спорт и само на задно. За да направите лаунч контрол, трябва да направите няколко неща предварително. Първо да минете на 4x4 спорт, което става от това меню тук, 4-Wheel Drive Sport, след което също така трябва навсякъде да сте на Sport Plus, работа на двигателя, на амортисьорите на волана. Отделно имате M-Drive Logic, което е скоростта на смяна на предавките в автоматичен режим. От тук отгоре на лоста имате 3 позиции, трябва да сте на 3, т.е. най-агресивния, и след това трябва да изключите и Stability системата Traction Control, което може да го направите чрез задържане на бутона за DSC-то, което означава така да направите, или изчакате 4 секунди. Отделно обаче, както е направил собственика на този автомобил, си е програмирал на M1 и на M2. Натискате M2 и фактически отивате, потвърждавате с още едно натискане и отивате в конфигуриран режим, готов за launch control. Наистина нямаме идея кой ще бие. По спецификация са с летни гуми автомобилите, реално ускоренията им. Сега сме с зимни гуми. Competition е с 1 инч по-малки гуми от тези, които са 3.3 до 100, 2.8 на GTR. Наистина нямаме представа. Сега тръгваме без Launch Control с Racebox. Готови сме, всичко е 6. Не! Има и то с няколко дължини. GTR вика M5. Слушам. Ами, бихте ме с много. При мен Racebox показва 11.65 на четвърт миля, 0-100 за 3,8 секунди и 60 фута за 2,21. Racebox показва 11.42 за четвърт миля, 0 до 100 за 3,61 и 60 фита 1,94. От 100 до 200? 200 7,43. Еми, в общи линии, би. M5-цата е по-тежка от тази кола, някъде около 100 кг, грубо казано. Тази е към 1770-1760, зависимост от екстрите, макар че тя е повечето пъти с едни и същи екстри.
Би с много. MPT-цата и двете коли са 4x4, така се нарече. Тази е X-Drive, тази е с едно много сложно наименование на 4x4 системата. 4x4 системи обаче, когато е в режим Launch Control, сега не беше, GTR прехвърля 98% на задната ос и 2% на предната и би трябвало да излети. 6 степена Double Clutch с двоен съединител, а там е 8 степена автоматик, така че и тук има разлика. Но ще направим още един старт, за да видим дали не е от реакцията на шофьора, например. Дано този път тръгна по-добре. Да, около 100 кг разлика между двете коли, тази е по-лека, онази обаче е по-мощна. Доста по-мощна. Реално 625 коня, но всъщност са повече, 670. По-добре тръгнах този път, обаче пак ме води с 3 дължини. И намаляваме. Този път 3.74.0-100, което е с 6 десети по-бързо и 11.59 на Quarter Mile. М5, честита втора победа! Имаме нов рекорд. Споделете данните, моля, от вашия рейсбокс. Бокса показва четвърт миля за 11,28, ускорение от 0 до 100 за 3,5, 60 фита за 1,9, от 100 до 200 за 7,2 секунди и 0,8 G. При мен са 2019 60 фута, 0-100 за 3,74, четвърт миля за 11,59 и 100 до 200 за 7,52. Сега ще направим старт с Launch Control, което би следвало да подобри ускорението, да падне от 3,74. Има лек наклон надолу, индикира рейсбокса. Натискаме гъста, 4000 оборота и се държим здраво за волана с прав волан. В общи линии това е. Да видим дали сега с Launch Control ще бием BMW-то. BMW-то, което между другото приятел има същата МПТ-ца и каза, че е мерил на Дино и е показал 570 коня на колела, което само може да спекулираме, но много медии казват, че е 670, дори 650-670 на мотор. Да видим. Леле! Имам чувство, че кръвта ми от краката се качи в главата. Доста по-бърз старт, осезаемо по-бърз старт, но... Емката пак ме би. Леле! 3,09, значи с 80 падна ускорението, 11.01. М5. Тук мисля, че трябва да викаме Гинес. Аз мисля, че трябва някъде да седна малко да се успокоя, защото, честно да ти кажа, мислих, че ще бия този път, но wrong. Какви са данните от магическата кутийка? Бокса показва четвърт миля за 10,82, 60 фита за 1,62 и сега 0 до 100, 2,93. От 100 до 200, 7,28 и 1,09 G. Под 3 си паднал до 100. Димните гуми на мокро. Олеле, при мен е 11.01 за четвърт миля, 0-100 за 3,09, около 3 секунди, 60 фута за 1,73 и от 0-200 за 7,54. Мамка му. Извода е ясен, че МПТ-цата е по-бърза. Може в моя защита да кажа, че с 1 инч по-малки гуми, което би следвало да е по-добро ускорение. По-добро обаче се съмнявам, че може би е по-добро от ускорение през лятото с летни гуми. Просто МПТ-цата е много могъща. Тя е 750 нютона, като 750 идват още от 1800 оборота, а тук имаме 637 нютона, които идват от по-високи обороти. Бяха някъде от около 3000, ако не се лъжа. 10,8 направи. Да. Между другото, Данчо,
като видях как се отдалечаваш напред, изпитах истинска омраза, разбираш ли? Решихме, че няма смисъл да правим втори драг с лаунч контрол с двата автомобила, тъй като очевидно, единството, което може да направим е евентуално малко да подобрим времето на GTR и съответно и M5-цата малко да си подобри времето, но като крайен резултат победител губещ, няма смисъл, просто M5-цата се оказва значително по-бърза. Осезаемо, така го наречем. Затова последното нещо, което ще направим, за да видим всъщност от движение как реагират автомобилите, ще караме заедно със скорост 60 км в час и в момента, в който достигнем конусите, което е началото на драга, там ще ни даде човек старт и оттам ще настъпим за междинно ускорение, за да видим дали старта по-скоро е проблема в GTR или по-скоро е проблем, когато имаме M5 Competition от среща. Така че, let's do it. 60 км в час. 60 км в час, гледаме да са 60 и малко са, 60 всъщност по рейсбокса, 60 са, 60, виждаме мъгла и... Замисли се кутията брутално и тук вече брутално, даже спрях малко преди конус. О, е! Или по-скоро, о, не! Може би ми така трябва да се замисли за... Ако иска да бие човек с M5-цата, да сложи някой друг стотак като коне в колата. M5. Мисля, че е редно да оставим автомобилите да си почият гаражите и да ходим да пием по бира, защото няма какво повече да кажа. Удоволствие, аз черпя. Не трябва ли загубили да черпи, или? Или няма настроение да черпи. Още няколко думи за системите 4x4. Приликата между двете системи и между двете коли е, че са проактивни, т.е. не са фиксирани предавателни числа. В случай имаме система, която е 6-степена двоен съединител и скоростната кутия на задния мост. От скоростната кутия, фактически тягата от двигателя отива през кардан, карбонов кардан към скоростната кутия, която е разположена отзад, оттам през диференциал с ограничено припълзване към задната ос и разпределя в различно съотношение ляво-дясно колело. Оттам пък тръгва през многодиско съединител още един кардан обратно към предните колела, за да ги задвижи тях, като може да прехвърли GTR до 50% на предната ос. M-ката мисля, че може и повече, дори до 100 теоретично да прехвърли, така че в общини, но там е 8-степенен автомат, класически ZF, тук си е double clutch и кутията там също са разположена където трябва, зад двигателя и оттам има раздатка и оттам отива напред един кардан, вал и назад. Това, което ще направим в момента е драг. Двама човека в GTR и трима човека сме в M5-цата, да видим какво ще. Момчето до мен ще каже кога да тръгна, обаче за да не е такова да се чудиш кой е тръгнал първи, някаква ключова дума. Говори някакви глупости и после като чуеш ключовата дума, тогава тръгваш. Какво ще кажеш? Добре. Как ще е ключовата? Да, трябва да кажа. Ама така той ще знае и ние ще знаем. Нали? А каква ще е ключовата дума? Старата ключовата дума, каква е? Има логика. 12, 48, 53, волан, спирачки, старт! Чао! Ема си как тръгна. О, леле майко, добре. Еми, в заключение, значи ние тук в колата сме средно да го наречем по 70 кг, 3 по 7, 21, 210, 220 кг още. Тя тежи 1800 и нещо, значи отиваме над 2 тона, със сигурност. В GTR са двама човека по 20 кг, двама човека, 80, 80, 160, да. С човек повече в колата пак бие M5, това е другото заключение.
подкрепата на Детайлинг България. Денят ни бе пълен с супер много изненади. Първо, нямахме представа дали ще успеем да направим това, което направихме, защото времето беше ужасно мъгливо. И втората изненада е, че не само че M5 Competition бие, защото не бяхме сигурни, а бие с много във всичките дисциплини. Явно тази кола наистина не е 625 конски сили, а може би по-скоро 670. Без значение от резултатите от драга, ви питаме, ако избирате една от двете, коя бихте взели? M5 Competition или Nissan GT-R, като и двете са в стокови спецификации. Отговорете ни с коментар под видеото, абонирайте се за канала и очаквайте още яки видеа от Dizzy Riders, включително и тест на този бял GT-R. Това е от нас за сега. Чао!